направила, Евгений? Евгений закъса. Ей! Тя направо. Моето ми са от дълбоки обе. Ей, какво става? Снимай го. Груба грешка! Мамо! На добра работа направихме. Колелото вида ни закъсахме. Двойки трябва да не вярваш? Марянка, отвори вратата. Диди отваря! Диди отваря! Няма, чакай. Малко да го по такова. Дай го дръпнем назадна. Не говорим за чинията! За чинията на Бузуджа! На Бузуджа говорим. Марянка, чинията на Бузуджа, вършете лебедката. Да, назад. Дай назад! Чакай да си изчерпат. Чакай, че момчета да си изчерпат репертуара и го извадим. Дай напред, бе! Евгений, напред, къде е дълбоко, няма метъра. Дай манджата пак!